Обработка Доли Медиа Студио. Най-после е лято. Каква ужасна скука! Помогнете ми, Финиас и Фърб. Вие сте моята надежда. Скучно ли ви е? Фърб, знам какво ще правим днес. Нека пълното парти да започне! Те няма да ви разочароват, нито пък Пери. Нов ден, ново приключение. Почерпете идеи. Всъщност очаквах по-голямо цопване. Чудно лято с Финиас и Фърб. Всеки ден от 12:50 по Disney Channel. Моят живот си беше супер нормален. Аз си разсипах пуканките. Аз съм лунното момиче. Успя да разлаеш кучетата, млада госпожице. Да няма злодейска конференция. Може да съм малка, може да съм още дете, но аз съм лунното момиче. Лунното момиче и дяволския динозавър от понеделник до петък от 19:50 по Disney Channel. Най-бързият и силен Ибупром Спринт Макс побеждава болката и възпалението. С мека капсула с течен ибупрофен за 2 пъти по-бързо действие. Ибупром Спринт Макс. Болката просто няма шанс. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 12 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете листовката. Новият Toyota Yaris Cross. За твоето електрифицирано изживяване. Двоен избор на хибридно задвижване. За динамиката на твоя ден. И новия Toyota Yaris. Впечатляващо икономичен. Сега със специална лимитирана оферта. Всеки прилив на енергия има значение. Пес Патрул е готов за действие! Когато къпането стане скучно, Пес Патрул го прави отново забавно. С новите шампуани Тео Кидо и любимите герои. О, и мирише толкова яко! Опитайте новите шампуани и течни сапуни Тео Кидо. Хайде, тати! Когато природата разцъфне и е време за забавление на открито, Кларитин ви осигурява 24-часово облегчение на симптомите на алергия. Живейте пълноценно всеки ден. Лекарствен продукт без рецепта за възрастни деца на 6 години с телесно тегло на 30 кг. Съдържа лоратадин. Преди употреба прочетете листовката. Не всички вярват, че лошите момчета станаха добри. Искаш да работиш в банка? Защо не? Обрахте ни 3 пъти. Това ли беше банката? Този август. Лошите момчета ни трябват за най-големия обир в историята. Пак ли сме лоши? Не, ще ги саботираме. Възикате ли се? Наляво наклони и после завърти. Да. О, да! Лошите момчета 2. 1 август в кината. На 2D, 3D и 4DX. Докато се грижиш за своето слънчице, не забравяй да предпазиш и себе си от слънцето. Направи го с избрани продукти за слънцезащита на трайно ниски цени в SoPharmacy, на SoPharmacy BG и в SoPharmacy App. SoPharmacy. Повече грижа. Savex Premium. По-категоричен от всякога срещу цветните мазни петна. А сега в нова опаковка. Също толкова лесна за употреба. С по-добра цена на пране и по-малко пластмаса. Savex Premium. Виж разликата. Саяс. Нова боя за коса. Студени нюанси, богати цветни пигменти и синя маска против жълти оттенъци. За до 100 дни професионална интензивност на цвета. Новата дълготрайна боя Саяс U Intensified. А за интензивен поглед боя за вежди Саяс. Грета срещу тайнствените извънземни сили излиза на ринга. Има ли нещо за ядене? Но веднага след това, какво става, дами и господа? Смелият Хоми влиза в действие. Ох, с тези двамата трудно се печели. Бъдете готови! Благодаря, че ни спасихте, Хамстер и Гретел. Хамстер и Гретел. От понеделник до петък от 17:20 по Disney Channel. Зад всяко зайче стои една малка катеричка. Пригответе се за съвсем нови опашки. Епизоди. Киф от понеделник до петък от 16:20 по Disney Channel.